и ни помоли за съдействие в разрешаването на един конкретен казус. Сега ще ви разкажем за какво точно става въпрос. Самият Радостин е проявил изключителна човечност и желание да помогне на един напълно непознат човек в беда. Ето как нашия зрител се свърза с нас чрез едно писмо по имейла и оттам започна цялата история. Радостин ни пише: здравейте, в подлеза на булевард България Гоце Делчев се намира младо момче на 24 години с брада и дълга коса, мръсно. По цял ден стои там и си чопли раните по краката с мръсните си ногти. Интелигентно е, но мисля, че има психологически проблем, не знам точно какъв. Обаждах се в психодиспансера, полицията и дори на телефон 112, но никой не го интересува. Искам да му помогна, но не знам как. Бихте ли ме посъветвали? Свързахме се с Радостин, за да ни разкаже повече за това как той, обикновеният човек, без това момче от подлеза по никакъв начин да му е познат, просто защото Радостин има добро сърце, с какви перипетии се е сблъскал заради това, че иска да помогне. Вижте материала на Надя Томова. Всеки ден минаваме по булеварда, срещаме замислени или навъсани физиономии. Животът си тече по обичайния начин и животът под булеварда също. Обичайните лица се засичат в подлеза, забързани напред-назад. А колко често забелязваме детайлите? Дори и понякога нещо да ни направи силно впечатление, мисълта за него не се ли изпарява със скоростта, с която е дошло? И дори нещо необичайно да ни връхлети, мисълта за него най-вероятно трае до поредното стъпало на стълбите, когато започва да се прокрадват слънчевите лъчи. Сигурно тези дами и господа вече са забравили за самотния човек от подлеза, който може и да не е толкова самотен, защото общува със себе си, най-често на глас. За миг само в съзнанието ни се прокрадва въпросът «Защо?». Плюем в пазва на нас това да не се случи и след секунди вече сме забравили за момчето с брада, дълга коса и безизразните зелени очи, който философства за живота с объркани термини. Но има един човек, който се престрашава да надникне в объркания свят на момчето от подлеза. Преди около две седмици минавах случайно с приятелката си и ми направи впечатление това момче, което е с брада и дълга коса. Заговори го. Впоследствие на разговора разбрах, че видях по-добре, че е мръсен и не поддържа хигиена. Също заподозрях, че не е психически нормален. Той ми каза, че се казва Мирослав Петров, на 24 години. Лично мене ме заинтересува това, че е горе-долу на моята възраст и не мога да си представя живота да си пропусне живота, дори да заболява от някакво... Аз съмнявам, че е неизлечимо. До сега съм виждал много подобни бездомници, просеци. Винаги ми е било интересно да заговоря някого. Сега той ми стана симпатичен и реших да го направя. Пита го как се казва, къде живее, работи ли нещо. На някои въпроси отговаряше смислено, на други не толкова и не го разбирах. Оттам направих извода, че има нужда от помощ. И се замислих, ако човек падне и му стане лошо на пътя, всеки ще му се притече да му помогне. Защо да не се притечем и на човек, който има психически проблеми? В тази връзка се обадих в психодиспансера. Оттам ми казаха, че ако ми е роднина, могат да дойдат в дом да го вземат. Ако е на обществено място, не могат. Ако не ми е роднина, въобще не могат да дойдат. Също, ако е на обществено място, могат да го приемат само ако той има желание да се лекува. Казаха ми да се обадя в полицията. Те ще назначат специалист, който да се занимава с него. Обадих се на 166. Там ме препратиха към местното районно управление. Държаха се малко грубо и казаха, че не са психиатри, за да се занимават с такива хора. Питаха ме дали е агресивен. Аз казах не. Не наранява никой, освен себе си. Ми затвориха телефона. Обадих се на 112. Оттам първо приеха обаждането ми и обещаха, че ще изпратят кола. Не знам каква. Минах на следващия ден. Той все още беше там. Обадих се пак на 112. Друг човек ми отговори. Явно друга смяна. И ми съобщиха, че няма такова
повикване, каквото съм направил предния ден, и било много трудно да се провери, ако въобще може да има. Дадоха ми телефонния номер на психодиспансера и ми казаха аз да се занимая с въпроса. Какво направихте вие? Писах към кмета, към няколко общини, към няколко телевизии, но само вие ми отговорихте на запитването. Също се консултирах по интернет във форум с една психиатърка. Тя ми обясни, че този въпрос в България е доста сложен и ще бъдем свидетели на все повече такива случаи. Кой би отделил от скъпоценното си време, за да звъни в различни институции за напълно непознат, бездомен, мръсен и болен човек и две седмици да не се отказва да му помогне? Радостин го прави и след като системата у нас го поставя в параграф 22, той не се отказва. Аз даже му предложих да му найма апартамент, където да се установи, без да ми е длъжен за нищо, за да намери работа. Той каза, няма с какво да ми помогнеш, няма как да ми помогнеш. Но преди да му направя това предложение, аз отидох до мястото, където по адресна регистрация живее и установих, че няма никой. Чукнах на съседите, оттам агресивна бабичка дори не ми отвори, но се опитах да разбера повече за съседите. Тя каза, че не ги познава и не знае кога мога да ги намеря. Понеже пощенските кутии бяха полуразбити, видях, че неговата е отворена и проверих, беше доста пълна. Сякаш не е проверявана от няколко месеца. Открих 4 сметки на различни имена за студена вода и телефон. И 4-те имена бяха на жени. А дали го попитахте него после за тези жени? Познава ли ги? Знае ли имената? Попитах го, каза, че не ги познава. Попитах го кой живее там. Той каза духове. Мирослав казва, че не се страхува от нищо. През зимата си сменя кожата, а иначе нощува у приятели, които показва с пръст във вестника. Не му е нужна помощ за нищо. Той няма проблеми. Има само едно желание. Нямам проблем, стига да не ме бъркат. Аз, че съм кукловод, това не ми е проблем. Аз се възприемам винаги такъв, какъвто съм. Миро, разкажи ми пак за тебе. Нещо по-интересно. Къде си отраснал? Ти помниш ли? Ами не, не помня. Не помня. Ли? Не помня. Не, не помня. Сега се разгръщам по атласа. И така, неканен във въображаемия свят, Радостин продължава да търси начини да помогне на обърканото момче, което живее в подлеза. Напукна системата, която трябва да работи за хората като Мирослав.